Здравейте отново! Започвам представянето на 7-те ключове елемента за ефективна поддръжка на системи за управление с първия ключов елемент – процесния подход. Според ISO стандартите, за да функционира ефикасно дадена организация, е необходимо тя да разглежда и управлява дейностите си като взаимно свързани процеси. В практиката този управленски подход е известен като процесен подход. Какво обаче представлява един процес? Това е всяка дейност или съвкупност от дейности, която превръща входните елементи в изходни. Разбира се, за това преобразуване са необходими ресурси, които са от съществено значение за трансформацията, но на тях ще обърна внимание в третия ключ от онлайн обучението – управление на ресурси. Често пъти изходните елементи за даден процес се явяват входни за следващия процес, като по този начин се осъществява взаимовръзката и взаимодействието между процесите в организацията. Процесите са специфични за всяка организация и се определят в зависимост от нейния предмет на дейност, големина и ниво на зрялост. Процесите могат да включват една или няколко дейности, в зависимост от големината и характерните особености на организацията. При системите за управление с цел по-добро планиране и ефикасно управление на процесите, те се разделят последния начин. Първата група, и разбира се най-важната, е отредена на управленските процеси. Те са водещи за организацията и поставят основата за внедряване, функциониране и непрекъснато подобряване на системата за управление. Управленските процеси включват дейности по планиране и развитие на организацията, определяне на целите, ресурсите, отговорности и пълномощия, анализ на резултатите от дейността на процесите и системата като цяло, откриване на потенциални възможности за подобряване и прилагането им на практика. Втората група са основните процеси, които обхващат дейностите, свързани с производството или предоставянето на услугата. Чрез тях пряко се създава стойност. Тези процеси имат решаващо значение за успеха на организацията и за постигането на нейните цели, защото директно влияят върху удовлетвореността на клиента и останалите заинтересовани страни. Към основните процеси се отнасят взаимоотношенията с клиенти, закупуване и взаимоотношения с доставчици, производство на дейност и предоставяне на услуги, управление и контрол на операциите, управление на ресурсите и други. Третата група са спомагателните процеси, които обезпечават правилното, непрекъснатото и безпроблемното осъществяване на основните и управленските процеси. Към спомагателните процеси се отнасят дейности като управление на документи и записи, наблюдение и измерване на процесите и продуктите, провеждане на вътрешни одити, управление на несъответстващ продукт, вътрешна комуникация, предприемане на коригиращи и превантивни действия, измерване удовлетвореността на клиента и заинтересованите страни, административно обслужване, анализ на данни. Четвъртата група процеси са външните процеси. Това са тези процеси, които организацията е решила да възложи на външни изпълнители. За да гарантира обаче качеството на продукта си, организацията трябва да определи мерки за контрол по изпълнението на външните процеси. Външните процеси могат да бъдат различни в зависимост от типа на организацията и предмета й на дейност и могат да включват дейности като поддръжка на оборудване и средства за измерване, обучение на персонала, транспортни дейности, проектиране, оценяване на параметрите на работната среда, оценяване аспектите на околната среда, поддръжка на информационни системи, хардуер и софтуер, ремонт и други. След като изброихме различните видове процеси, нека да си представим какво би било взаимодействието помежду им.
Ще разгледам процесния модел на системата за управление на качеството, съгласно ISO 9001-2008. Първо, защото той стои в основата на всички останали стандарти, касаещи системите за управление. И второ, защото системите за управление на качеството са най-разпространените системи за управление, внедрявани в организациите у нас. И щом говорим за системи за управление на качеството, ще започнем от клиента. Той с неговите потребности и очаквания се явява входен елемент за управленските процеси. На базата на информацията от пазара и изискванията на клиентите, ръководството планира дейността на организацията и нейното развитие. За осъществяването на дейността и изпълнението на процесите са необходими ресурси. Колко, какви и как ще се управляват във времето е следващия важен елемент от процесния модел, отнасящ се до управленските процеси. След като знаем какво ще произвеждаме и разполагаме с необходимите ресурси, идва моментът, в който трябва да го създадем, и то точно в съответствие с изискванията на клиента, за да получим така желаното качество на продукта. Тук е мястото на основните процеси – производство и предоставяне на услугата. Вече имаме готов продукт, постарали сме се, изработили сме го с желание и много труд, но това съвсем не означава, че сме си свършили работата до край. Попаднал в ръцете на клиента, той оценява готовия продукт, стока или услуга, което е много по-значимо и полезно за нас, отколкото нашето възприятие за изпълнението ни. Защото в крайна сметка е важен клиент. Той е поръчал продукта и неговата оценка за нашето изпълнение на неговите изисквания стои в основата на успеха. Именно за това е от ключово значение процесът на събиране на обратна информация за удовлетвореността на клиента и нейното анализиране. На базата на информацията от клиента, изпълнението на процесите и качеството на продукта, анализираме възможностите за подобряване както на продукта, така и на системата за управление като цяло. Смисълът на използване на процесния модел в основата на системите за управление е в обхващането на всички дейности и управление на тяхното взаимодействие в посока непрекъснато управление. Само чрез прилагането на процесния подход ясно виждаме как промяната на един процес води до промяна и в свързаните с него процеси, а оттам и върху цялата система и организация. Действието е всеобхватно, но и управляемо, и то в посока, която ние му зададем. Защото когато в една организация е внедрена система за управление, процесите и връзките между тях са ясно определени и въздействието може да се планира предварително. А сега малко практически насоки. Какво означава да разглеждаме една дейност като процес? Например, да вземем процеса за купуване. За да го разглеждаме като процес, трябва да започнем още от самото начало. Т.е. от планиране на това какво ще закупуваме, преминем през заявяване към одобрен и оценен доставчик, доставка на желания продукт, входящ контрол на заявените продукти и съответно влагане в продукта. При по-големи организации и сложни процеси, всяка отделна дейност може да се разглежда като отделен процес, за който да се определят необходимите ресурси и отговорни лица. Опитайте се да определите процесите във вашата организация за всяка една група процеси, управляващи, основни, спомагателни и външни. След това проверете дали отговарят на записаните във вашата система за управление. Открийте схемата или диаграмата, показващи връзката между отделните процеси. Обикновено информацията за процесите се намира в наръчника на системата, например в точка 4.1, ако говорим за ISO
9001-2008 и наръчник, който е разработен в съответствие с точките от стандарта. Разгледайте я внимателно и се опитайте да си отговорите на следните въпроси. Първо, има ли разлика във вашата представа за процесите в организацията и тяхното разпределение в системата за управление? Второ, ако да, каква е причината? Причините могат да бъдат различни. Възможно е да са настъпили промени и информацията да не е актуална. Възможно е още в самото начало при разработването на системата процесите да не са определени правилно. Трето, правилно ли са определени връзките между процесите? Във времето организациите се променят, възможно е процесите или тяхното взаимодействие също да са претърпели някаква промяна. И четвърто, съществува ли възможност за подобрение? Надявам се тази задача да провокира начина ви на мислене и да го промени в посока възприемане на изпълнението на дейностите в организацията като свързани процеси. Определянето на процесите и връзката между тях е важна стъпка в управлението, но не е и достатъчна. Процесите трябва да бъдат планирани и управлявани в съответствие с стратегията на организацията. При планирането и проверката на процесите трябва да обърнете внимание на различни фактори като анализ на средата, прогнози за развитието на пазара, потребности и очаквания на заинтересованите страни, изискванията на нормативните актове, целите на организацията, рисковете за организацията, необходимите ресурси и други. Планирането на процесите е тясно свързано с отговорностите и пълномощията. За да се задейства изпълнението на даден процес, организацията трябва да определи отговорник за процеса, който да отговаря за създаването, управлението, контролирането и подобряването на процеса. Кой определя отговорника на процеса? Разбира се, че ръководството, защото това е негова роля и отговорност, която ще разгледам подробно в следващия модул от обучителния курс 7-те ключа за ефективна поддръжка на системи за управление. Благодаря ви за вниманието и ви очаквам на следващия модул Отговорност на ръководството.